Да. Еми няма газа, май. Отечкаш с газа надолу и направо по улечето. Тръгваме ли? Аре, да. Оле, то много дълбоко тук. Ваското! Аз и аз изпуснах пътеката. Човек много дълбока тази шума и не се знае какви камънаци и кореняци има отдолу. Много яко. Давай. Чай се чакам, защото така част началото беше доста трудно. Реално. Смисъл заради тия дълбока шума направо. Еми надяш се... Трима влезнаха направо през падналите коли там. Да, тъвалите мирно. Аз ще падна. Сигурно се някой ще падне след някой. Някой бутата. Аптечката взели ли? Толкова шумата. Давай! Давай, напред! Там е пътя! Браво, Валерка! Виж ги те къде се изнасят, да е там някъде. Насама е! Яко е да карай пак колела. Аз като пълна баба се спускам. О, не! Айде! Ева! Тико! Ти си двама шута, еба. Стига, това ли е пътеката? Да, предполагам. Това е най-лесната пътека напред, но с гората винаги има пътека. Дай, Младенски, ти можеш, служи каската, бе, човек. За какво е? Ти съм мятал на раницата. Ма не, той в момента на падане може да я фаниш, да я сложиш такъв и готов съм вече, готов съм. Тя предварително трябва, иначе после не трябва. Кикото е тук, тънката лайсна налява фана. Да, нашия фана е тук надолу, да. Айде, иде. Аз ще ме наподявам. Направо, къде е? Ти там ста. Тук е те. Малко, какво става, човек? Фако, човек. Дай, ма! Малко! Коста, къде е? Щупи дървото, човек, виж, щупи, право разцепи дървото. Умикоти. Оле! Добър поле. Къде са да шипат? Не знам какво, човек. Тук обърна кормил. Ама в нещо се ударих. Разбираш ли? Направо, да. Аз запънах още в началото и аз се катурнах. Аз пък много добре влезнаха така през земя, човек. Цялото време направо стога. Влея тук, там от директно. Тъмънта, че он викаш, дърво и тия кони се връщат към мене. Да, и тъмън докато излезна виждам каква е цялата ситуация и се бях нашил вече много надясно. Малко. Шари, да. Че Валери ще не изпривари по каше пътя. Той е фана по тънката. Тръгнаха по пътя останалите.
Никъде отиваме? Никой не знае. Не се знае. Не се знае дали ще излезем там, където трябва. Някъде по реката. Та висока седалка, ма е бил от всякъде, ей. Охо, че Ти знаеш как ма шибал газа? Бая съм се такова, имам протектори. Ти мига ли, бе? Мига? Тук е дърцел мей. Малко, каква лозганица по тия дървета. Чакай, карам някаква по-подходяща скорост. Къде я? Къде отиде, че? Юп. Какво намерих ти тук? И от тук ще вземем засилка и ще се нахакаме пак улея. Какво да правим? Само внимателно, да не вземе някой да се учи. Някакви пънчи оцелиха, човек. Абе нещо... Нещо много ме спря. Спрята и докато се примяташе напред и кръстоса и кормилото и хептен полетял напред. Направо, да. Добре ли си? Да. Падна стабилно по гръб. На лорентата падна. Да. Аре, Ще видим. дай ти да. Какво става? Оле! О! Не мога, бе, човек, тази седалка ма шибал корема. Не мога, бе, човек, аз ако можех, щях ли да не сваля, бе, човек? То не работи, бе, що? Не. Малко, тук е дъртия хардкор надолу. Много голям хардкор, аз съм много надъхан. Мойни стандарти деца се разминават с 0,2 или 0,3 мм и те са го нахакали навътре. Клясало стоял навънка колелото и няма варене, бе, човек. Но ето и нещо ли напред? Който и 5,5 примерно. Абе, не бе, той се разхлабва, просто съм го сложил да не дрънчи. Защото не мога го изваря. Ами... Аз е тук и те майн хардкора си да не го мъча в момента. Ма по кое са пуснал, баха? Айде, по хардкора ще минем, бе. Айде да минем по хардкора. Опасях се от този момент. Стига, бе, човек. Тук е по дървото. Тук фащай по дървото. И баш този хардкор, ейш. Както наименованието му. Абе, заеби го този хардкор, ма, Уй! Ай, по-вдясно, не знам. Аз май ще фана по-вдясно от харда. О! Видя го дървото му. Курва, закачи. Не. Анна Джи! Стига, човек. Тук къде е тук линията?
Дай! О, кица! Не дева! По-ядливо? Ще видим. Шей! Шей! Продължаваме ли го хардкора? Той е почивчица. Добре ли, бе? Да. Добре, бе. Чудно. Оле, Едновременно ли решихме да тръгнем, ба? Оле! Извиняй. Ексъп! О, но! Не, човек, тази висока седалка. За кое не, бе? Аз изпуснах линията или иначе. Хардкора много десено. Ама ми сега на керето пътя, май не е вече надолу. Трябва да карам по тази. Ние вече не сме на синя маркировка. Отгоре. На пит го слезнахме направо. Те са тук в волена на Огана. Корет! Оджой! Повлякал две лияни с него. Видите ягоди? Ние синята маркировка я спуснахме. Ето тук има някакъв видяхме. Филм? В принцип горе пътя продължаваш натам и има шанс да се завива и да тръгна насам и да е натам реално. Или да се разделя и там горе. И да се разделя там горе. Аз нагоре смисвам. Това е по-къмшитко. Да бе, ма то може да е серпентина, е така и долу пак да. Ама може и да върви високо. Защото може да трябва да по-хубаво тръгна там, арне. има нещо като той, може да трябва да се прехвърли на капсула. Това ще вземе нов, да рече. Много слезнахме. Шестичка някой под ръка? Ами, Да. Той има раници, мраници, аз за това.